Дойде време и за последната по жребий двойка. На трасето са Барни и Красимира. Бъркаричко! Емо, just Емо. Готови са да преминат през трасето, знаят условията, не е нужно да ги повтаряме. Така ли? Всичко е ясно? Окей, пожелавам ви успех. Дайте най-доброто от себе си и на вас го пожелавам. Барни трябва да си седнал на земята, когато стартира играта. Добре, готови сте и двамата. Три, две, едно, старт! Барни е много бърз. Барни е изключително бърз. Много, много бързо темпо. Най-бързото темпо от мъжете в момента. Барни просто ги яде тези варели. Много бързо темпо на Барни при варелите. Още около 4 метра. Страхотно темпо. Още един метър. Още един метър и си ти краси. Ти си краси и давай. Краси започва. И сега Краси трябва да стъпи на градата и да започне. Много добра тактика да откача и двата си карабинера наведнъж и да си ги подготвя. Много добре измислена стратегия. Трябва да маркира на всяка точно така. Минава на следващата. Браво! Браво, Краси, страхотна! Започва с третата. Супер! Супер събране! Не бързе, спокойно. Спокойно, ако дошли да се клачи. Браво, Краси. Браво, Краси. Точно. Там няма да падне. Страхотна. Сега това от ляво. Много прецизна до тук. От лявото джерамо. От ляво, точно. Не това. Добре, добре. Много е съсредоточена и е много добра. Да не забравяме, че другите двойки имаха по едно падане. Да видим при нея ще има ли падане. Или ще премине така с прецизно през всичките. Вече е четвъртата верига е закачена, остават и само две вериги. Много е добра. Много добри съвети от участниците към всички двойки вече. Пета верига. Времето им е изключително добро до тук. Барни се събира и се подготвя. Може би той ще бъде на следващата зона. Ще видим. Краси е на петата. Държиш го горе. Държи се клати, да. Сега Краси трябва да закачи и да маркира с крака си на веригата, за да слезе отдолу. Барни, почваш, когато тя слезе. Ето сега вече може. Можеш. Барни, ти си. Много, Барни. Тя всичко е в ръцете на Светло Бърканичко. Легендата на Сървайва. Всичко ще бъде в неговите ръце. Опънам тук. Коно! Опънам. Можеш ли? Айде, момче. Така си, момче.
Добре. Набирай, можеш да чуй. Скочи на горе. Вера, се мога ли се набира? Да. Манит, можеш. Можеш. Трябва да се качваш. На всяка пука трябва да се качваш. На всяка пука. За кухата се хвани. Това на грешно. Ще успее ли да пусне сега? Давай! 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 Много е тежко. По условие трябва да премине един участник, две от зоните. Успя! Ще сменят зоните. Това значи Краси, ако играе тук, Барди трябва да играе на четвъртата зона. Мале! Мога ли да тръгна с това? Да, да. О, не, знам, да, по-трябва. Имате време. Опитайте, починете. Спокойно, спокойно, Краси. Краси се спи много трудно. Двамата са. Разтегнах тук. Краси се опитва, докато Барни почива. Иска да го нахъса, да му даде. Браво и на Краси! Всички го подкрепят много. Боже, колко много воля! Ето това е примера, който искаме да дадем! Колко много воля! Краси отново се опитва! И отново не успява! Всичко ме е бетон вече. Всичко ме е бетон. Тежък съм, не мога. Спрямо времената и на другите двойки можете да преминете сектора само единствено с наказание. Минути. Три минути наказание. Пробвай още един път. Искам да ги аплодираме! Те даха абсолютно всичко от себе си! Абсолютно всичко от себе си! Ето това са... Барди е с контузия в бицепса. Вчера имаше контузия на крака. При варелите на никой не каза. Но не се отказа. На 48 години изглежда по този начин. Ето това е примера, който трябва да имаме. Всички, аз искам да ти стисна ръката и да те прегърна. Защото това наистина е феноменално. Ето, че има техника за мислене. Айде, Краси, давай! Ръста на Краси помага в този случай. Далха всичко от себе си. Барни вчера ми каза, аз ще бъда щастлив, ако знам, че съм дал всичко от себе си. И той го направи. Той се ка, той се ка. Около 50 сантиметра. Да. Още сила. По-нагоре. Още... 4-5 сантиметра! Закачане на желязото! Закачане на желязото може да започва със следващия! И Краси играе за телевизията!
Трябва да закачи и този ринг на веригата, на шиша. Сила. 50 сантиметра. Изпълни малко въжето. Изпълни въжето. Чисто закачане на двата ринга. Изключителни. Елате и двамата при мен. Искам да ви поздравя. Абсолютно, категорично и без никакъв спор на варелите и на стълбичката с веригата. Бяхте най-добрите, феноменални. Безспорно. Безспорно. Може би се лъжа, но около 2-3 минути ми беше времето. 3 минути до края на веригата. Аплодисменти за тази двойка! Еми как, още не знаем резултатите, но според това, което ни видяхме, мислим, че няма да може да продължим нататък и е тъжно, естествено, защото ни харесва да сме тук, да играем тези всичките игри, защото са много интересни, има адреналин, има емоции. И ако отпаднем, естествено няма да бъда много щастлив, но това е игра, игра като на игра. Аз не съм разочарована. Всъщност аз се вложих заради него. Аз мисля, че моето място е в съвета. Мисля, че аз и той сме много зрели хора. И за разлика от младежите, които имат този пламък на необузданите емоции, те затова и бъркат в игрите. Те горят в това, което е много яко. Аз им завиждам, но просто ние ще бъдем много полезни на място, където отиваме. Мисля, че няма как да има по-подходяща двойка, която да учреди този съвет. Радвам се много, че се справих прилично в нещата, които правих. Мисля, че наистина щяхме да бием всъщност тази игра. Играхме задружно, както тя каза, че никой няма ме остави в беда. Аз също бих направил същото. Бих и помогнал, естествено. Може аз да съм зле, но ще гледам прима партньора ми да е окей и да се чувства комфортно. Така че мисля, че даваме пример. Плюс това, аз съм и треньор на дечица, които ги тренирам. Искам да давам с моя пример, да не се примерява. Това и говоря постоянно. Искам да генетично да го заложа на това, което съм бил аз. Да не се предава, да не се отказва, че винаги има вариант и да гонат само напред, стъпало по стъпало. Аплодисментите са за абсолютно всички от вас, както и за основната група, така и за застрашените. Преминахме през играта, видяхте сами, беше много тежка, многокомпонентна, изискваше огромен набор от качества, както и баланс, така сила. Не искам да минавам, защото просто видяхме всички. Бяхте уникални и трите двойки. За съжаление, след тази игра ще трябва само от състезателната част да се разделим с две от двойките. Но пък точно тези две двойки ще бъдат първите, които ще сформират съвета на Максимал. Малко по-късно ще се присъединят и други към вас. Нека започнем от най-близките до мен. Краси и Бърканичков, огромни аплодисменти! Навярно обаче вече се усещате, че въпреки, че бяхте абсолютно безопелационни и в първите две зони отвяхте другите категорично, усещате, че тези куки ви изиграха лош шега заради килограмите, заради по-големия ръст и заради всичко останало. Говоря за неговите килограми, Краси, не се обиждай като жена. Ти си перфектна. Наложи се да получите и допълнително време от 3 минути заради наказание, че не преминахте през тази зона. Искам да кажа, че на последната също бяхте най-добрите, защото Краси използва техника, която придвижи въжето много-много метри без никакви усилия. За съжаление обаче, смятате ли, че това ви беше достатъчно да сте победители? Не, надали. Искам да аплодираме силно Краси и Барни с време от 12 минути и 6 секунди. Вие сте първите в съветът на Максимал. Определено бяхте най-добрите в другите зони. Искам да кажа още нещо. Абсолютен шок е за мен, че аз победих Ваня и нея в нещо, което супер тежко развива. Това е, пробвайте, много е неприятно и за мен това е абсолютна победа. Аз съм много, те са за мен са някакви спортни идоли, разбираш ли? И за мен това днеска ми беше победата, но на съвета ще ви пръсна. Yeah!
И сега преминаваме към другите две двойки. Там също имаше огромна, огромна драма. Наложи се да гледаме и да връщаме дори записите. Жоро беше буквално на косъм да закачи ринга си, но маха му не достигна до шиша и не успя да го закачи. И в крайна сметка разликата между двата отбора е само 5 секунди. 5 секунди. И така, победителите и тези, които се завръщат в основната група и взеха своят реванш в следващите и възможността за участие в следващите битки, са силни аплодисменти за Анси и Марти! Само 5 секунди беше разликата между двете двойки. Манче, браво. Искам сега да кажа нещо. Не, първо искам аз да кажа. Не, моля те, ще ти дам дума. Нещо много лично. Повечето от нас, да не кажа голяма степен, дори и те двамата. Ванчето беше трета в Игри на волята. Отпадна на крачка от големия финал. Жоро отпадна в последния дуел, възможен, който можеше да го прати на финала. Също като мен, аз отпаднах по същия начин. Много от вас по същия начин отпаднах. Зная какво е усещането и чувството, още повече като ги познавам и тях двамата. Като познавам това момиче с тази червена коса, която показва огъня в нея, който гори, и това, което е като пример и като подражание за всички млади деца и за всички нас, защото всички ние сме и фенове също. Познавам я и съм горд, че беше час, и съжалявам, че не продължава напред, но това е играта. Жоро е един от най-близките ми хора измежду всички вас. С него съм прекарвал дни, спали сме заедно. Това... Жоре! Друго нищо няма да казвам за теб. Кажи ти какво чувстваш в момента. Аз искам само едни бурни аплодисменти за огнения лъв, който натигра себе си! Който натигра себе си. Тя не е просто натигра играта, тя натигра себе си тук. Три пъти. Аз и на синхрони го казах. Супер щастлива съм, че мога да бъда с този човек именно в отбор, защото той дава всичко от себе си. Той е страшно надъхан и най-много ме е яд, че с този провал в тази игра, аз не провалям само себе си, а и него. Не го вярвате това, нали? Никой не го вярва. Виждам сълзи в очите на Ваня. Само мога да си представя какво изпитва и какво чувства. Но искам да й кажа и на нея, че когато претърпим една загуба, ние се приближаваме с още една крачка към една много по-голяма победа за нас самите. И тук, в случая, загубили и губещи няма да има никога, защото нашата цел е да бъдем позитивни и да дадем пример. А вие го направихте на много по-голям процент, колкото се очакваше от който и да било. Аплодисменти за Ваня и за Жоро. Няма как да не сме разочаровани. Мога да говоря от нея, но ще си го позволя това нещо. Ние двама сме състезателни личности, спортни натури, обичаме да състезаваме, още повече обожаваме да печелим. Няма как да не си разочарован на това, че си отпаднал от едно състезание. В крайна сметка обаче тук сме с една кауза. Не само да превъзпитаваме самите себе си, а и дадем някакъв пример. Всичко това, което ще направим от тук нататък в съвета, ще е от много голямо значение за играта. Хубаво го каза, просто аз наистина все още съм под афекта на моментните емоции.
При мен, нали, не е това, обичам просто да играя. Много ме е яд, че няма да тествам всичките тези игри, които предстоят, защото има супер готини трасета и мен наистина това ми е страшно горе в тия неща. Но и другото, за което пък най-много ме е яд, е, че Жоро се отказа и рискуваше мястото си за това да бъде... Той можеше изобщо да не е застрашен и просто избра да играе с мен, с предполагаемо силна жена. Аз буквално провалих не само себе си, ами повлякох и него с това нещо. И бабе, да, носи си последствията, ама и ти носиш последствията от моите грешки и мен наистина ме яд за това най-много. Смятам, че тя даде най-добрия пример за това каква е каузата на тази годишния сезон. Тя не се отказа. Тя мина три пъти по трасето и не се отказа и в крайна сметка го мина. Ние бяхме на косъм от това да продължим в играта. Истина, голям косъм. Това за нас е класическия пример. А ако човек се откаже да ги гледа тия рози, може би ще му е много по-лесен живот. Но той не се отказва. Той не иска да погуби символа на България. Това е това розата. Така че, това е. Затова сме тук. Да, просто човек не трябва да се отказва, дори колкото и тежко да е. В интерес на истината на мен ми изглеждаше почти безнадежно на третия път, когато тръгнах да се качвам, защото наистина силите ми просто бяха изчерпани в ръцете. И въпреки това знаех, че този човек ме чака за да започне неговия пост. Нямах право да се откажа в този момент. Нямах право да не опитам. Знам, че това нещо е пример за страшно много хора. Знам, че е страшно много хора и тогава и ме подкрепяха. И това е един страхотен обмен на енергия. Ние обменяме тази наша енергия с зрителите. А пък от своя страна аз мога да кажа, ето сега мога да се върна на кастинга, когато избирахме нали, участничките, които не са сред реалити участниците. Ами тези момичета, те идваха при мен, нали, при другите участници от журито ми казаха колко сме ги мотивирали и колко се надъхват от нас. Мога да кажа същото за тях. Аз този кастинг бях изключително впечатлена от тези хора и просто тази енергия, която те ми дадоха след това, мене ме мотивира страшно много. Така че това е наистина целта, за която сме тук, да се вдъхновяваме, да се мотивираме от това нещо и да виждаме, че нещата колкото и безнадежни да изглеждат, в крайна сметка надежда винаги има. И така, дойде времето за следващата битка. Вие сте първите, които изтеглиха жребия да бъдат на тази игра. Искам да кажа, че имаме 10 двойки, които продължават в играта и сега две от тях ще минат първи през трасето. Играта е многокомпонентна отново и отново е разделена на отборни звена. Единият от отбора ще трябва да балансира през цялото време на тънка града, заедно с метална платформа, която ще трябва да хване отдолу и само отдолу. Пръстите му не могат да бъдат по ръба на платформата, тъй като върху нея ще има топчета. Ако топче падне от платформата, другият участник, за който ще разкажа след малко, ще трябва да се върне където и да се намира на трасето, за да сложи обратно топчето върху платформата. Така ще се трупат топчета, докато не стигнат 4 на брой. Когато тези 4 топчета са събрани, този участник, който ще балансира, ще трябва да ги кара в кофа с помощта на въже. А сега идва момента и за другият от участниците. Първо ще трябва да премине през, така да се каже, конструкция от мрежа, която е доста ниска и той ще трябва чрез армейско лазене да премине през нея. След това идва конструкцията, която е около 4 метра, по която той ще трябва да се качи да, с помощта на въжето или на собственици ръце да слезе от нея, от другата и страна, да се хвърли в рова, след това с помощните въжета или без тях да се качи от рова и да достигне до двата варела, за да вземе топче, след което да спринтира по най-бързия начин до тук и да постави топчето на самата платформа. Ако участникът вече е достигнал до топчетата и е взел ново топче и в този момент падат топчетата на другия участник, то той не губи това топче, защото той вече го е взел и ще дойде и ще го постави заедно с другите, които са паднали.
Ами тя ще е на баланс с изнавъженцата, аз ще минавам през трасето и ще се стремиме колкото се може по-малко да изпускаме топчето. Разбира се, аз ми казал, ако го изпусне, ще се връщам и така, да не се притеснява от това нещо. И се надявам колкото се може да сме най-бързи. Аз даже си мисля, че ще сме най-бързи. Аз съм главата, той мускулите. Залогът в тази игра е много голям. Последните три двойки, които са класирането, тъй като всяка двойка ще има индивидуално класиране. В момента те не се борят едни срещу други само. Те се борят в общото време на всичките 10 двойки. Последните три в класирането ще станат застрашени от отпадане. Стратегията да се забавляваме и между другото да спечелим. Мисля, че е идеална стратегия. Да, ама май повече искаме да спечелиме. Значи при нас по принцип ни устройва всичко до седмо място, ама ако сме в тройката ще е най-добре. Да. Просто и така помежду друго. Доволни сме и на първо място. Е, как бе? Даже предоволни. И двете двойки са на стартова позиция. Искам да кажа още нещо важно. Тук е Папи. Всички познаваме Папи. Той ще наблюдава двете момичета в случая. Ако някой от момичетата изкара пръстите си отвън или допре платформата до гърдите си, той ще ви даде сигнал и автоматично ще ви върна в изходна позиция вас, момчета. Готови ли сте? Да, да. Пожелавам ви успех след 3, 2, 1, старт! Тръгват и двамата. Боби Морунов, изключителни атлети Морунов, взима лека преднина. Сега да видим. Вау, Морунов скача директно. Боби, какво ще прави? Мале, салто! Страхотни! Морунов взима първо топче. Боби също взима първо топче, аз ще се пазя. Много добро темпо, стартово темпо, изключителни и двамата. Това са едни от емблемите на игри на волята и фермата. Вече виждам кръв на лицето на Морунов. Очевидно Морунов мисля, че се удари в решетката. Той постави първото топче и тръгва за втори курс. Боби също минава през трасето за втори път. Изключителни двамата. Изключителни. Ползват гредата. Морунов все пак е пожарникар. Боби прави невероятни слизания с въжето, докато Морунов разчита единствено и само на гредата и скача с нея. Много са уморени, вече се вижда след втория курс трасето. Сега става все по-трудно за момичетата. Сега трябва, за да тръгне той, тя трябва да балансира отдолу сърцете. Морунов е за трето трасе. Боби все още помага на Дени. Морунов слиза за трети път, изключително еднакво темпо във всеки един от курсовете му. Просто все едно за първи път минава през това трасе Морунов. Изключително много сила има в него и издръжливост. Морунов слага третото си топче на платформата. Боби е излезнат от първата част. Морунов е плътно зад него. Боби хваща въжето. Каквото слизане, удари си градата в гръбнака, Боби, дано да е добре. Много силно темпо и от двамата. Спри! Връщай се! Падни топчето. Да, връщай се. Той беше го взел, да, това е много добре. Сега трябва да ги сложиш и трите. Имаш късмет, че не беше някъде по платформите или тук отдолу. Край ли? Да, ти си край, аз може да започвам вече с топчетата, сега трябва сама. Трябва да си горе. Сега е ред на Лили. Съпругата на Юлиан, момичето, което спечели кастинга. Да видим как ще се справи. Тя трябва да вкара и четирите топчета. Искам да кажа, че топчето трябва да остане в кофата. Ако то отскочи, влезе в кофата, но отскочи, няма да го зачитам. За сега започва с някаква стратегия Лили. Да видим дали ще бъде успешна. Боби е за последен път по трасето. Гледаме и топчетата, ако паднат. Ще достигне ли четвърто топче преди да се случи каквото и да било? Боби е с накратко четвърто топче. Да, взима го вече! Взима го вече и се връщат в играта, защото са 0-0. Както се казва, започват от равна позиция.
Сега, Боби, вече не можеш да й помагаш нищо. Просто ела отстрани, почивай и я наблюдавай. Сега, Дени или Лили? Какво е разума? Сред очи се не мисли за нищо. Лили прави опит. Добре, вече почва леко по леко да налучва. Не бързи. Оп, изпуска. Не разпори, може си по-рано. Сега ще видим Дени как се справи. Тропай, нагласи. Греда! Греда! Точно на ръб, защото аз няма се обаждам. Хванам. Дени държи по-увиснало лъжето, докато Лили е по супъната лъже. Да видим коя тактика ще излезе по-правилна. Много са изморени. Боби е вирно. Да, и той има кръв на очите. Боби има кръв на очите. Браво, първо топче за Морунов и Лили. Доктор Боби да има готовност да погледне. Второ топче! Второ точно попадение за Лили. Добре. Спокойно, да. Аз и като това, да сориш. Едното опърното... Спускаш. Браво, бе, Лили, бе! Трето, изпъни въже, последно. Да го... Много е близо едно за друго въжето, леко го разтвори. Така? Да. Давай пак. Изпъни малко. Супер. Пускай. Супер си, фараоцак. Повече трябва да бъде изпънат. Фараоцак. Лили е с последното. Не, давай, за малко давай, давай, го изпускай. Изпъни го. Така? Да. Така? Шеста. Да. Е така. Ще успее ли сега? Да! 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 Тя завърши. Браво, Морунов е прегръща. Спокойно. Изпъни още. Така. Точно така. Супер. Първо топче, браво! Хвана му цяката, спокойно. Морунов ти каза, това ти е играта. Тя си пуска топчето на земята. Изпъни още малко. Вместо да го държи в себе си. Разстояние направи между хатка. Хубаво го дръпни, орел са направи, да. Хубаво го дръпни въжето. И разстояние направи, каза Морунов. Да, е така, добре. Не бързай. Браво! Браво, супер топче! Трето топче, само едно остава. Машинки, бе. Само едно остава и също. Супер си, супер си. Да имате време от играта. Страхотно тепло на двете двойки. Край! Браво. Не, много ме е яд, защото това беше елементарна задача. И на мен ми отне сигурно 2 минути да опъна тъпото въже. Аз на себе си се ядосах адски много, защото на баланса бях добре, той имаше изключителна бързина, защото Морунов е много бърз и аз си мислех, че ние там ще имаме проблем, обаче се оказа, че той също е много бърз. И мен ме хвана я, защото вървяхме рамо до рамо през цялата битка и на мен сигурно ми е отнело 1.5-2 минути отгоре. Може и повече, може и по-малко, не знам, за да опъна тъпото въже и да му хвана цаката, което беше най-елементарната част. Страхотни бяхте. Продължаваме с следващите двойки. Ще ви кажем накрая какво се случва. Пожелавам ви успех. Благодарим. Мерси.